днес отново реших да направя клипче с това е моята комплект, защото по-предишното видео, което беше тренираше малко, тогава колектата ми не беше доста голяма, а сега е тази кутия. Искам да кажа, че утре може би ще снимам или по-късно, защото ще ходим на Хисария и ще снимам. Не знам, нищо ще снимам, ако никой не. Това е кутията, в която държа колекцията ми. Се отвори и излезе тук. Първото нещо, което имам, не знам, то не е конкретно, но ще ви го покажа. Са ето тези такива за ногти лепенки. Следващото нещо е тези сенки, които са във формата на кремообразни. Ето ви, много са хубави. Ладно. Малко съм ползвала тя. Номер 3. Номер 03. Следващото нещо, това е омолите за устни, което е номер 07. И ето така изглежда цветът и много хубаво като цяло, пигментирано. Само две окотвани и вижте какъв пигмент става, не се размръчва, което е супер скул и се крие с помощта на вода. Нещо, което ми моли за очи, един, който е кафяв, много не виждам като нещо такова, другият е червен. Тоест по-физиологи какъв кафяв зелен. Можем да се вземе този коректор. Малка палитричка с сценки, два цвета сценки, които съм ползвала. Ако искате, мога да ви покажа грим. Есен грим. Може да ви покажа за ежедневие, за по-специални поводи и за училище. Това е палитричката. Апликаторът падна. Това е апликаторчето. Много е маничко, сладичко. И двата цвята сенки, които са в бяло, сребърно и черно, които са нахли. Тези кажа кремообразни, прахообразни, в златно, т.е. в бяло, нещо такова, имат и брокаче, много са хубави. Ето това е цветът, много са хубави, вече съм ги ползвала. Изразходила съм ето толкова малко, толкова. Следващото ми е ето тази палитричка с сенки, която съм блядисала в това. Essence, ето тук видите, че е на Essence, но съм я блядисала, защото съм на майната калинката. И е номер 17, отзад не съм го блядисала, защото трябва да знам номерът. Това са 4 цвята сенки. Като цяло сенките не ги пробвам само вкъщи или някъде, ако излизам за много важно нещо. Но не си слагам от най-тъмния цвят, си слагам от най-светлия цвят. Това е тук една палитричка. Извинете къде казвам. Тази палитричка, която вече е един цвят. Тук е свършил, както виждате, защото той беше неходи. И ставаше за училище, затова негото ми е разходи. Следващото, което имам е този глас на Babyliss. Той се червил на Babyliss. От серията и Електро. Ето колко съм използвала, ще го прибера за това. И Pink Shop. Ето също съм блядисала в Pink. Ето тук. Това е на огледача, който също съм блядисала. И отдолу. И вътре огледалото. Ето таблетът ми се вижда. Едно гланче, което е за това. Майсенс, много е хубаво. И почти съм
слоеве за това, което виждате тези слоеви. Двете ми червила, едно от което съм ползвала за едно дяло и балсамче, които малко ще видите, толкова ми остана и ще си направя още едно и ще го изхъбя. А другото, което изобщо не е нещо, което не се вижда, той предава лек цвят, а другото, което изобщо не предава, само малки частици и бляса, които изобщо не се личат. Едно на Essence, което е гланц с брокат. Ето тук може да се види. Ето е брокат, но това не се вижда. Една черепица, която съм ползвала за ще мръсване. Един крем за ръце. Ролонът ми на Рексона. Нагрели малкото. И последното нещо, което не е от предпоследното, което не е от гримовите ми. Това е едно огледалче, което честно казвам не ползвам. Не съм ви показвала и тази прътъчка, която след малко ще покажа. Тук ето това е огледалчето, долу има четка, следва ще взема за пътуването. Утре. Следващото е тази палитра на Ruby Rose, която взех от Синтъра, отдавна. Тук са сенките. Най-много съм ползвала втория цвят, ето го, този кожен цвят. Защото е почти като кожата ми, няма къде да не го ползвам. Отдолу има видаци и трите ружа. Трите ружа съм ги използвала и чистицата е малко прашна. Ето и чистицата. Искам да ви кажа, че на 30 или на 31 или на 1 юни ще направя клипче. Не на 30 юни, на 30 май, може би на 29 май, може би, не съм много сигурна. Да, на 30 май, защото тогава не сме на училище, няма да учим, но пак ще сме на училище до мисля, че от 10 или 12. Просто ще правим разни неща, но няма да учим. И сега ще си взема дяла и басъмчето, което си направих, което ми в кучейката, ето го. Колко съм паникюрава. Ето и тук басамчето, което е толкова малко не остана от него, което е щупено от толкова, което е безцветно и аз съм го носила на училище. Това е едно басамче. Може да виждате, че има цвят, но за вижте колко много съм използвала от него. Изобщо няма цвят, не гледате, че е в кафяво, не се притеснявайте. И това е контейнерчето от един друг балсам, който само лекаше и ме дразнеше. И това е като цяло моята грим колекция. Знам, много е голяма, но аз повечето пъти я ползвам за куклите, някои пъти пък, особено в гланцовете, коректора, ролона, крема и някои оценките, само аз си ги ползвам. Пък тези сенки на Ruby Rose не ги ползвам за мен, защото са много различни. И това беше клипът. Чао!